И здравейте хора, аз съм Букстар. И днес стигаме за втори ден на Комикона. Нямам търпение да пристигнем. Сега отново отивам да се видя с Хектор. Ще пътуваме. И мисля, че ще се включа пред Комикона или когато вляза вътре. Та днес като цяло ще се включа. Може би да, най-вероятно ще се включим в турнира по Fortnite с Хектор, т.е. Дулс. И се надяваме да направим нещо по-добро, да загубим в първия рунд. Обаче проблема с това беше с Fortnite е, че те пичовете като се запишеш, нали? И не те, в смисъл записах ти името и ти трябва да седиш там да киснеш и да чакаш да си чуеш името. Което е супер тъпото, поне могаха да, нали, да им дадеш телефонен номер ти извън, нали, като са на време или нещо такова, бате, ама не, в смисъл организацията е отвратителна на Fortnite турнира. Това може би е една от критиките ми. Обаче да. Ай хора, ще се видим се малко. Оп, малко слънцето пречи на кадър. Хора, в момента се изкачваме на ескалатора пред Комикона. Здравейте. И го взехме. И не искам само да кажа колко е много опашката само. Тя стига до завоя и продължава за завоя. Мамо. За Вога, момчета! Let's get it, gang, go subscribe to Pukstar! Ще има майка за Pukstar! Така хора, тук са един на main stage и го Слави от The Clashers тук. Де си приятели? Его и Бор. Де си приятели си Слави? Ей, и Виктор. И бата, чакаме Fortnite турнири и аз така си е тълпата, бата. И здравейте хора, чакаме, следващата група сме ние. Форта? Да, и да кажем, че ще рекнем. Надявам се. Да. Само мога да покажем Тонката във влога. Тонка! Тонка, брат. Кажи здраво. Аре. Ела, пичо, чакам в Fortnite. Бате, никаква организация няма. Да, аз лично не успях да направя. Виктор играе тук. Аз един билд не плей. Виктор е целял в момента, никаква организация, бате. Няколко човека нямаха звук, те абсолютно нищо не направиха по въпрос. Отвратителна организация просто. Аз се бия с един, докъдето обидаме и не бих с един друг. Ева, бата ме, върху подбора на Комикон за Fortnite организаторите, пълни ретарди се, бата. Румбата, ретард, там, бата, всички останали, дето бачките в комьюнитито на Fortnite, на Комикон, се пълни ретарди, бата, загледам се. Е така, пълни ретарди. И сега хора с Виктор отиваме до дъмо. Да, много не... скъпо бата в Комикона. Да, смисъл в Комикона... Всичко една... е пребано. Да, и всичко наистина е пребано. Една пица от там, Pizza Lab. Тук ти е 10 лева и е най-малкият размер. В дъмо, пицата, дето ти е 10 лева, е възможно най-големия размер, а тази, дето е малка, е 6 лева. Мисъл, ай сега. И дъмо ни е на някакви спирки, разстояния. Защо не отидем? И... Искам още веднъж се оплача, бата, майка им на тия, дето е така. Е това е, бата, за тия, дето организираха шивания в Fortnite, бате, защото са такива отиси. Просто не мога, бате, ви го опиша. Да, накрая ти показват някакви стъпки, бате. И ти викаш... Зръчката дое, бате. Да. Кога ми е зад мен, окей, зад мен, е? Пълните фанари. Айде. Отивай! Улице! Отивай за здравица! Опен майстер, получаваш мишка тежки. Искаш мишката. Здравейте хора, в момента съм с Тонката, с нашето продажно лице и чакаме един камион на монстър да свали монстър и е така, защото Тонката вика, че ги раздават безплатно. Не знам каква е лойката, обаче явно е така. И да, малко се измъкнахме, защото е много жега, вътре е много задушни и така. Ще се видим при следващото включване.
Кажи чао, Тонка. Чао. И хора, взехме си два безплатни монстъра. Много добре. Ето качилвам опре, защото явно не мога влезем с монстърите. Ама да. Обаче, такъв тактиката е отивам там с свичера. Взимам един монстър, събличвам свичера. Взимам още един монстър. И сега съм вмъкнал един в раницата и ще пробваме да се включим. Защото охраната явно каза, не бате, нема пускаме деца с монстъри. Които буквално те осигуряват. Това е лойката, не знам, ама да. И така, хора. Чета! Ти си трябва да спойме! Давай, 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 давай! Първи да сте! Господа! Кой има надпис? Чоки, не му за спрайдер. Вечер ще го кача, така че го очаквайте, няма да се късняваме, няма да е последната година определено. И така, хора, много се радвам, че го прекарах с приятелите като цяло. И така, скоро.